на друг човек. И той се казва Николай Марков. Един ваш колега дойде при мен и ми каза, да кажем, преди 20 и няколко дена преди да убият Алексей, че лично той го е извикал и му е показал неща, които го... Лично Алексей го е извикал? Да. Той лично ми каза да отида на море и че когато се върна, вече няма да имам проблем. И не просто ми го беше казал, беше го написал по възможно най-настръхващия начин. Не е почтено да се премахват трудности, когато те са живи хора. Освен ако не стане обществено допустимо и дори приемливо. О, зная, че това, което аз виждам е тъмна материя за много хора. Вероятно не става ясно за какво говоря, но какво по-хубаво от това? Тракторът пее, животът си върви. Убиха Алексей Петров. Бивши барета, бизнесмен, застраховател, съветник по сигурността. На място екипите го намират мъртъв, а до него е била ранена жена. Месец по-късно бях привикан да говоря в парламента. Отказах. Бяхме в предизборна кампания за кмет и не исках да ме ползват като трамплин за агитация и пиар. Длъжностните лица и гражданите, когато бъдат поканени, са длъжни да се явяват пред парламентарните комисии и да им предоставят исканите от тях сведения. Но беше задължително. И в този труден момент помолих именно Николай Марков за помощ и участие заедно с мен при хиените. Същността на казуса Цанов се състои в едно негово намерение и да се проведат те стресове на машините. За съжаление, това намерение по някакъв начин стигна до господин Петров по нерегламентиран начин, т.е. беше пробита системата. Що се отнася до казуса? Уверявам всички тук присъстващи, от дългогодишния опит, който имам, че господин Цанов щеше да бъде мъртъв. Вие нямаше да го виждате, нямаше да го чувате, най-малко господин Божанков щеше да му се здраве. И това е помощ дошла в точния момент, която никога няма да забравя. Никога. Тезата ни беше ясна. Ние отказваме да гласуваме, докато не се направят тестове на машините. Пълен одит на информационно обслужване, където се обработват гласовете. Както и пълни гаранции, че недействителни бюлетини в такива размери и изборни измами вече няма да има. Дори се бях свързал с американски хакери, които да дойдат и на място да тестват публично. И разбира се, не го направих. Затова и ние с Марков отказваме да гласуваме. А това е подкрепа, която няма да забравя. И от тогава семействата ни се познават. Те са били гост в моя дом и сме имали прекрасни моменти. Но той решава да влезе в политиката. Да ни чуят. Не другите, а онези глухите, които никого не чуват освен себе си. И го прави не със свой проект, а във вече създадена партия и като ракетоносител на бизнесмен и финансов гуру, към който съм леко скептичен. Меко казано. И в тази деликатна за мен ситуация решавам, че най-джентълменското нещо, което мога да направя, е мълчание. Така че да не влияя в нито една посока спрямо тях. Нито нагоре, нито надолу. Независимо от молбите, получавани с месеци, Направи клип за величие. мълча си. До момента, в който не бях принуден. Нещо, което носи гласуване. А дойдат и на където се обработват гласовете. Както и пълни гаранции, че недействителни има. Дори се бях свързал с американски хакери, които да дойдат и на място да тестват публично машините. Стига от парламента да отпуснат парички. Обещаха и разбира се, не го направиха. Затова и ние с Марков отказваме да гласуваме. А това е подкрепа, която няма да забравя. И от тогава семействата ни се познават. Те са били гост в моя дом и сме имали прекрасни моменти. Но той решава да влезе в политиката. Да ни чуят. Не другите, а онези глухите, които никого не чуват освен себе си. И го прави не със свой проект, а във вече създадена партия и като ракетоносител на бизнесмен и финансов гуру, към който съм леко скептичен. Меко казано. И в тази деликатна за мен ситуация решавам, че най-джентълменското нещо, което мога да направя, е мълчание. Така че да не влияя в нито една посока спрямо тях. Нито нагоре, нито надолу. Независимо от молбите, получавани с месеци, Направи клип за величие. мълча си. До момента, в който не бях принуден.
И така стигаме до 8 юни. Денят за размисъл, в който разказах бруталната история на Мортен Сторм. Шпиони номер 1 в света срещу тероризма. Който живее в Кюстендил, човеч. Abu Arab, he gave me a Kalashnikov with the 4-inch. And then he started driving the car. He said, this is my brother. Then they lift up. They had here, the magazine belt. Yeah. Full of explosives. And I was like really starting to get scared because I don't believe in this anymore. И бях сигурен, че разкритията му за мръсните тайни на ЦРУ щяха да предизвикат реакция. И представете си изненадата ми няколко часа по-късно, когато ми звънят хора и викат: Ти не виждаш ли какво става в коментарите? И факт. За 4 години в YouTube най-големия хейт се оказа, че получих не за нещо, което съм направил, а за нещо, което не съм. И наистина поглеждам и виждам стотици, ако не хиляди коментари. Като някои профили пишат по 5, по 10 коментара, без да съм казал нито една дума за партията им, нито едно изречение. Но това за тях не беше достатъчно. Те искаха да чуят: Аз подкрепям партия Величие. не съм изтрил нито един коментар, независимо колко обиден е. Може да отидете да прочетете. Хейт с две основни опорни точки. Първата леко плоска. Марков те подкрепи. Ти сега защо не го подкрепяш? Напротив, подкрепям го. И ще го подкрепям дори след като това чудо в политиката с белите вълци и войните на светлината свърши. Имаме мощна световна сила от мотивирани войници на светлината. Враговете на свободната република ще ни наричат Ваши Величества. И същите тези, които сега го величаят и му се мазнят, неизбежно го заплюят в един момент. Само гледайте. Цанов тогава ще бъде там. Марков е подкрепил мен лично. Не мой политически и бизнес проект. Така и аз подкрепям не партията му, в която дори не са го уважили да го пишат като председател, а в сайта седи някаква леля. А и да сортираме по гледаемост хилядите му гостувания в предавания и подкасти. От първите 5, 4 са при мен. Така че много хора са разбрали за него именно благодарение на този канал. Това как го броим. Вторият аргумент е по-интересен. Аргумента на силата. Знаейки как се финансирам, заплаха стил: щом не подкрепяш Величие, аз си махам абонамента в Patreon. Аха, ахилесовата ми пета. И тогава, както много зрители се замисли, наистина ли се бяха вдигнали толкова случайни, неорганизирани народни маси срещу Цанов, решили да излеят малко хейт, що не подкрепям любимата им партия в деня за размисъл? И си казвам: чакай бе! Нещо тук смърди. Защо Радостин Василев и неговите фенове не питат: що не ме подкрепяш? След като той ми помогна за баба Роска и я назначи в министерството. За разлика от полковника, него и един път не съм канил и никога не съм имал проблем с това. Има 63 000 гласувания лично за него и нито една критика. Защо Джамбаски и ВМРО не ме хейтваха, че не ги подкрепям? След като именно той като евродепутат показа в случая ми в Брюксел и Европа разбра за мен. Той разкри, извади информация за това как е подслушван и как е заплашван от предполагаемо лице, свързано с българската организирана престъпност, лице, което е направило днешното българско правителство. Има 42 000 гласа и нито един въпрос: що не ме покани. А Румен Петков и Цветан Цветанов също помогнаха с информация и преди и след клипа. И никога не са искали реклама срещу подкрепата си. Вашата аудитория тръпне от въпроса: сигурно и за мен някъде има някаква папка, която някой подхвърля напред и назад. Ами ако имаме такъв подход към банкери, ако имаме такъв подход към заместник министри, ако имаме такъв подход към ключови фактори в правителството. Вие говорите за епидемия от следене, слуптене. Аз говоря за държавен преврат. Като имате фирма с Алексей Петров. Бяхме съотборници, бяхме ръководители в Федерацията по карате, още сме, и той работеше пряко с нас. Божидар Божанов от Демократите лично се свърза с мен след комисията не като политик, а като човек и IT специалист. И ми даде детайлна информация как са ми пробили телефона чрез софтуера Pegasus. Pegasus може да прави неща на телефона ти, които дори ти не можеш. Благодарение на него разбрах. И никога не съм го споделял, но сега го правя и му благодаря. И той не е искал нищо в замяна. Та нещо почва много да ми намирисва цялата работа. Поглеждам няколко фейсбук групи и вуала! Виждам това, което на Запад се нарича Call to Action или даден за разпространение код. Не гледайте коментарите. Последния клип на Цанов.
разбирай! Доста аматьорски скрит код. Идете и вие да го нахейтите. И то до степен, че някои от техните собствени последователи не разбираха естеството на мисията. Някой може ли да ми обясни откъде идва нападката към Цанов? Какво е направил той с този си материал? Добре му влезнахме. Цанов дали разбира, че огромна част от симпатизантите на Величие са негова публика, която може да загуби? Само Величие може да изгуби от Цанов, обратното е невъзможно. Просто коментарите по клипа на Цанов показват, че Марков има фабрика за тролове като младежкото ГЕРБ. И Цанов е много прав. Много тъжна работа, защото Величие още преди да са се качили на трибуната, вече се излагат. Какво има в този клип? Всички това поствате. В движение получаваха и морална подкрепа от вожда. Близки хора ми казаха, гледай коментарите под едно видео, няма да казвам къде и какво. И това, което видях, което ми напълни душата, бомба сте огън. Браво. Та за Бога! Дори самия Марков не ми е искал помощ така, както аз съм я искал, за да я получа. Което освен, че му прави чест и за което писмено съм му благодарил, значи и друго. Значи не той седи зад тази атака. Значи, че змията е друга. И ако допреди акцията ви смятах да си мълча, най-малкото заради признателността си към Марков, независимо от мнението ми за партньора му, то след този сектантски ход, честито, заслужихте си клипа. И то не заради мен. Аз съм си приел рисковете с клиповете, които правя. Създавам го, защото знам тази тъмна спирала да насочваш тролове и сектантски хейт, какво може да причини на следващото момче или момиче, което изберете за жертва, защото нещо не ви харесва. И се събуди един ден, четейки хиляди коментари. С нейната психика какво ще направите? И това е много плашещо. А най-гнусното е, че той много добре, знаейки какво организира, се обявява за пръв боец именно срещу него. Когато един човек мисли по един начин, стои в интернет, напише нещо и го нападнат 100 тролове, той се чувства сам. Не вижда себе подобни и в един момент си казва, аз по някакъв начин явно съм странен, различен, те са повече. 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 Силата в управлението на зомбирани хора, сляпо вярващи в някой, не е нещо ново. На времето Чарлз Менсън дори не ги е убивал лично. Пращал си е промитите последователи да вършат мръсната работа. Спирала на сектанско канцелиране, която знаете ли как завършва винаги? С автофагия или самоизяжда. Когато започвате да се руите и да се обвинявате един друг, че сте предатели. Или най-малко, че не сте достатъчно верни на лидера Слънце. Виждаме го навсякъде в човешката история. От нощта на дългите ножове в Германия, в която нацисти убиват други нацисти. До другаря Сталин и изчезващите му роднини, защото не са му достатъчно верни. Неизбежно в тази спирала на насочвана омраза ще се обърнете един срещу друг и ще се самоизядете. С абонамент и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма